Здравейте! Включваме се от Карлови Вари. Годината е 2027 година. При мен е директора на фестивала. Какво ще ни кажете за събитието тази година? Здравейте! Много сме щастливи тази година, че ще имаме звезда от България. Това е Алиса Пампорова. Тя всъщност ще успее да се отбие и при нас преди фестивала в Кан. Така че очакваме с нетърпение. Червения клим в момента се опъва и утре при нас ще има звезди от целия свят. Алиса Пампорова, благодарим ти! Алиса, не случайно сме в Карлови Вари и ти пожелаваме това нещо един ден наистина да ти се случи. Обичаме те! Архитектурата не е само дизайн. Машината не е само техника. Решенията не са само формули. Морето не е само плажа на колене. Алиса, живота не е само театър и живей го целия. Животът не е само театър и ти пожелаваме да го изживееш целия. Алиса, животът не е само театър. Пожелаваме ти да го изживееш целия. Живота не е само театър и живей го целия. Животът не е само театър. Живота не е само театър. Пожелаваме ти да го изживееш целия. Поздрав на Алиса от Йордан, почти засмян. Да си жива и здрава. Здравей, Али! Твори чудеса по театралните сцени, но тук, а не в огледалния свят, за да ни радваш и да се гордеем с теб. Обичаме те! Здравей, Али! Искам да ти покажа две снимки. Първо тази и ето тази. Ние сме заедно още от тогава. И понеже това е на 17 май 2007 година и понеже имаме нещо много общо и лично, което ни свързва, искам от все сърце да ти пожелая живота ти да бъде един танц, в който ти да изпълняваш главната роля. Винаги соло. Обичаме те и се надяваме да няма предизвикателство, което да не можеш да изпълниш. Аз също помня, когато бяхме малки, как вие не ми искахте. Това е. Бъди щастлива, Али, обичаме те! Скъпа Алиса, добре дошла в света на големите. Искам да ти пожелая да носиш винаги в себе си скорпиона, защото скорпиона с инат постига толкова много, колкото другите не могат да постигнат с желание и с упоритост. Пожелавам ти попътен вятър и смело напред. Али, бъди винаги толкова прекрасна, неподправена. Следвай винаги мечтите си. Надявам се това, което си пожелала, да се сбъдне. Пожелавам ти да бъдеш една невероятна актриса. Този клип е за Алиса, за нейния бал. Алис, пожелавам ти да си много жива и здрава, да имаш много успехи, абсолютно всички твои мечти да се сбъднат, да си много обичана, да те обижат много хора, това е същото, и да имаш много позитивна енергия около теб навсякъде и всяко едно нещо да ти се получи. Здравей, Алиска! Първо искам да ти пожелая здраве и щастие, защото ти всичко друго сама можеш да го постигнеш. Винаги си била страшно старателна и си се трудила за всичко и всичко ти се е отдавало с лекота. И за това съм сигурна, че трудът ще бъде оценен, където и да отидеш във всяка сфера. И ти пожелавам да се случи всичко, което искаш да ти се случи, както поискаш да се случи. Никога не спирай да се усмихваш и ние, хората около теб, ще се помъчим да поддържаме тази усмивка. Благодаря ти за всеки момент, в който... Всеки момент с теб е бил хубав, за мен поне. Затова се надявам да има още много такива. И ти благодаря за което. Знам, че в момента нещата са малко по-сериозни и от време на време е малко стресиращо, но всичко се случва, за да стигнеш до там, където е писано да стигнеш. И знай, че просто трябва да следваш интуицията ти, защото
щом си направила някакъв избор, значи нещо те е насочило към него. И ти благодаря за приятелството. Обичам те! Честито завършване, Алиса! Не си жива и здрава, много успехи в театъра, актьорското и бъдещето! Обичаме те! Много бъдеще! Честито завършване, Алиса. Ти си един от най-талантливите и амбициозни хора, които познавам, честно казано, и нямам търпение да съм свидетел на всичко, което ще постигнеш. Скъпа Алиса, вълшебно момиче, лети към мечтите, пей своята песен, следвай белия зай към света на чудесата. В живота си ще срещнеш не една царица на сърцата, но ти следвай мечтата, сбъдвай я и ще пребъдеш. Честит бал, Писе! Да се забавляваш много и да си изкараш лятото супер, преди да минеш на други неща. Ехо, честито завършване, Алиса. Пожелавам ти да търсиш и да намираш. И винаги да намираш време за малко забавление измежду сериозните неща и да си много вдъхновена. Дързай! Здравей, Алиса! Най-накрая дойде времето да ти кажа честито завършване. И надявам се, че аз и театъра ни ще остане в сърцето ти завинаги, както и ти ще останеш в нашето. И искам да ти пожелая да вървиш от сега нататък по пътеката, направено само от звездите. Само напред. Алиса, здравей! Това е дървото на живота. Пожелавам ти да береш най-вкусните му плодове. Не знам какво да кажа. Попътен вятър! Това беше от цялото семейство. Ако всичко на света е безсмислено, какво ни пречи да си измислим някакъв смисъл? Кралица прекрасна, ти все ще стигнеш някъде. Просто трябва да вървиш достатъчно дълго. Поне така е написал Луис Карол, вероятно помниш. Обичам те, късмет! Ако не знаеш какво да кажеш, кажи го на френски. Трябва да тичаш с всички сили, за да останеш на едно място, а за да стигнеш до някъде, трябва да бягаш поне 2 пъти по-бързо. Започни в началото и стигни до края. Тогава спри. Знаеш ли какъв е проблемът на този свят? Че всеки иска магически да реши проблемите си, а всеки отказва да повярва в магията. Докато мислиш какво да кажеш, прави реверанс. Това пести време. Не бива да смазваш часовника си с краве масло. Тайната, скъпа Алиса, е да се обградиш с хора, които ще карат сърцето ти да се усмихва. Само така можеш да намериш страната на чудесата. Помни, Алиса, в своя път пази таз детска радост. От приказки и чудеса черпи свеж дъх и сладост. Тъй в тайник цвете съхрани от приказната младост. Обичаме те, Алиса! Бъди дива и щастлива. И много здрава. Писмо, продължавай напред и нагоре и винаги да имаш някоя неизпълнена мечта в резерв, защото иначе живота става много скучен. Имам си аз внучка мила, умна, весела, красива. Роди се, никой не усети, на то свят като нежно цвети. Забравихме бързо всички глезоти и привички. И на той красиво бебе ние отдадохме се всички. На пук, на дядо и на баба модерно име му се дава. Мама, татко я чиха, Алиса дружна я кръстиха. Израсна весела, щастлива, навярно много талантлива. С музика ни веселеше, от зитаци тя растеше. Умна бе като баща си, упорита като мама. Работлива като баба, талантлива като дядо. Растеше волна като птичка, много добра ученичка. Девойка стана тя красива,
щастлива, нека ми е жива. Спи, детенце мило, мъничко заспи, мама те люлее, затвори очи. А отгоре Слънчо с мъничко перце нежно ще погали твоето челце.